Здравейте на всички! Привет! Искам много бързо и накратко да покажа нещо, което е снимка и хора потърпевши, които ми изпратиха. И искам да споделя с всички вас много накратко и без много думи, защото всичко се вижда и каквото и да говорим няма смисъл. Жената е спала под това яйце цяла нощ. Образувана е фигура, много добре на човек, който лежи. И ето го второто лице, ето го очертано, ето го, нос, уста, ето маска. Ето, вижте, ето лъчите как се разпръснати енергийно. Всички, които се занимават с восъколеене, с примахване на негативна енергия, с събиране на енергия с яйце, както в случая тези хора са се направили сами, информацията излиза и се показва много точно и много ясно. Ето тук горе искам само да покажа една форма и фигура за всички, които са по-навътре в нещата. Ето я, тя се вижда. Ето го и силуета, няма да коментирам какво е. Ето един хубав силует, който е легнал с глава, с очи. И още един, ето, маска и лице, нос и така нататък. Бъдете всички живи и здрави!